Господин Чонков, от кога е тази сага с вашата концесия за добив на инертни материали край Ляски? Тази сага почна преди далечната 2008 година. Отворихме фирма Пиринкам ООД. Януари и февруари сме подали заявление за концесия на добив на инертни материали. И до ден днешен борба с всякакви видови институции и съдалища. 9 години. До тук 9 години. Има твърдение от протестиращите, че вашата кариера се намира в непосредствена близост до селото в нарушение с изискванията. Какви са изискванията и всъщност на колко отстои вашата кариера от населеното място? Значи по закон 300 метра, над 300 метра трябва да е от регулация на населено място. Всичко това, къде го твърдят протестиращите, е неоснователно. Ние сме на 950 метра. Имаме документи, всичко описано по решението по ОВОС. Няма, абсолютно никакво притеснение не трябва да има от населеното място. Защото на 950 метра сме от населеното място. Няма взривни работи. Не сме в Натура 2000. Точно това са най-големите опасения на вашите съседи, че кариерата ще работи с взривни дейности, са включени. И че даже аз един тук имам, познавам еколог от града, който също твърди, че в зоната на Натура 2000. Ами ето, носим документи, тук всичко е описано. Тези документи ще ви го оставя тук на вас, да проверите всичко. Сега демокрация, всеки може да си говори какво си иска, но съдът вярва на документи и факти. Все пак живеем в правова държава, трябва да уважаваме всички институции, 16 министерства имаме положителни становища, минали сме 3 член състав на вас, 5 член състав на вас, 7 член състав на вас. Той повече няма къде да отива. Дори края, след много дълги саги съдебни, 3 години. Тук аз мисля, че има малко несправедливо страна на закона ни, който позволява с 10 лева такса физическо лице мога да съди в Висшия административен съд. 10 лева такса. И направят на маймуни. Инициативният комитет разбрах, че е загубил някакви дела, да кажеш нещо. Ами те всички ги загубиха. Те почнаха да съдят нас, накрая съда осъди тях, трябва да ни платят всички разноски по делото. Решението е окончателно. Виж административен съд. Виж административен съд е издал това окончателно решение. Да. На 14-ти този месец го издаде. Според договора, който сте подписали за концесия, какво се очаква, ако заработи в пълен капацитет тази кариера, колко работни места ще открият, какви финансови постъпления ще останат за общината, за населеното място? Значи като начало, мисля, че около 15 човека могат да почнат работа, до 20. По договор, конституционните такси, където трябва да ги платим за договора, който сме подписали, са 800 000 лева. Това е минимално. Това е минимум. Това е прак. От тук надолу не може. От които 50% остават в община Хаджиджево. За конкретно за населеното място? Населеното място би трябвало по закон, както го знам, и другите 50%. От 400 000, 200 000 трябва да останат в населеното място. 200 000 лева. Които ще се използват за облагородяване? За много работи. За много работи може да се използват селото. Да, как реши общински съвет. Как реши общински съвет Хаджиджево. Но задължително тези 200 000 лева ще се ползват да. За Ляски. Абсолютно. Отделно това, там трябва след края на конституционния договор, това всичко се залесява. Тези тераси, където се отнема този материал, това всичко се залесява. Ние вкараме банкова гаранция и няма кой да ни я върне, докато не го направим това нещо. Това не е неизбежно. Днес чух от протестиращите, че вашата кариера е в зона с вековни дървета, които ще да бъдат унищожени. Ами, вие направихте репортаж, мисля, видяхте за какво става въпрос. Тук го пише също в решението. Тук го пише в решението 70% головина, 30% храсти. Храсти. То не може върху камък да има вековни дървета. То е близко до... Значи, ако си малко по-интелигентен човек, може да си зададеш въпрос как ще има вековно дърво, голямо дърво вековно върху камък, където няма почва. Това пълни лъжи. Няма как да стане. Значи, доколкото разбрах, пак вие сте докарали съответните специалисти, които са правили сондаж там и че няма да има нужда от
раздробяване на камък. 2011 година правяхме, когато спечелихме търговското откритие, проучване, когато правихме проучването, въз основа на търговско откритие ни дават проучване. 68 метра направихме хоризонтална сонда, изкарахме камък, който защитавахме доклад в Министерството на околната среда. Дали отговаря камък? Каква е структурата на камък? Значи камъка се видя, че е естествено начупен. Естествено начупен камък. Няма, затова няма да има изривни работи. Се добива с багер и хидрочук, ако се наложи по-голям камък. Ма то 50-60% от камъка излиза естествено начупен. Значи той почти е готов, само минава през трошачки. Ако е по-голям камъка, само го дочупва, другото го разпределя. Край, нищо повече. Няма прах, няма как да има прах. Аз им направих една примерна кариера. Да дойдат да видят, никой не дойде да види за какво става въпрос. Обвиняват ме, че две години съм работил. Вие поканихте ли ги да дойдат? Да. И кмета, и инициативния комитет. Но видяха, че няма прах и затова не идват, защото няма какво да ми отговорят. Това мога да го направя по всяко едно време, ако искат. Значи вие сте направили експериментално пускане на кариерата. Не точно на кариерата. В моя гараж, дето си държа машините и дето е в селото, дето твърдят, че две години съм работил, а никой не е пуснал жалба, че съм работил. Те не му оставят за 5 минути нещо, ако има нередовно, ако ще остави две години да работиш. Просто... Значи вие сте работили две години с привнесен камък от друго място и сте го трошали там в вашето база. Това не е вярно. Те това твърдят, но това не е вярно. Не сме... Ако е вярното? Вярното е, че ние изобщо не сме почнали да работим. Тази кариера не работи. А значи вие сте направили само експериментално? Експериментално, да дойдат да видят, че няма прах. Експериментално. Но никой не дойде, никой не се отзова да види за какво става въпрос. Просто всичко е едно наслагване, аз го казах още от тази жена, където всичко си дойде на място. Значи тя съдеше нас 3 години, накрая се да осъди нея. Това е Висш административен съд, аз не се притеснявам от нищо, проверен съм абсолютно от всякъде. Аз съм в това село, живея в него, децата ми живеят там, така че изобщо не се притеснявам. Няма как да има прах аз да живея в това село. А вие как виждате сега края на тази сага, според вас как ще приключи и до кога ще продължи? Имате ли някакво предположение? Не знам докъде ще продължи, но аз чакам с нетърпение да подготвим другата документация. И да почнем да работим и да докажем на хората, че наистина сме прави. Защото няма по друг начин как да им го кажем. Ние сме отивали на събрания, дето даже не на поканва да отидем на събрания. Нали? Добре, и двете страни да се слушат с документи, никой не ни слуша. Никой, абсолютно никой. Не ти дава да кажеш, да покажеш документи. Те си знаят само едно. Ще има взривове, камъни ще фърчат, натура сме, прах ще има, децата са болни вече. Дърветата им са сухи, съхнали са, кариера няма. Това е общо взето. Аз не съм притеснявал нищо и съм сигурен, че няма да има никакво притеснение след като започне, защото няма да има никакво нарушение. Аз съм сигурен в това. В Гърция има от тук, от граница долу до Карла съм ги брал над 50 кариери има, 60. Там да не би хората да се избрали. Да не би всичко да е прах. Със все пак живеем 21 век. Няма кой си сложи подпис на нещо, което не е така. Добре, аз ли съм най-големия в тази държава, и съдилища, и министерства, и всичко. Само глупости говорят, подкупване е това. Трябва да го докажеш това нещо и тогава да го твърдиш. Не е ли така? Факт е, че вие сте спечели всичките дела. Проблема сега, че ние сме спечели тези дела, че трябва някой да ги плати тези разноски. Тази жена точно за това ги организира тези хора. Защото някой трябва да плати сметката накрая. Значи не може 10 лева те да се подиграят 3 години с мен. 10 лева такса. 10 лева административна такса. Да заведеш дело в физическо лице 10 лева. Това е голям пропуск за мен. И то с висш административен съд? Висш административен съд 10 лева такса. Кой няма да жали? 10 лева. Даря, ама сега тоягата има два края. Сега някой трябва да плати сметката. И се оказаха другата страна. И не е малко... Не е приятно, но... И това ще ми. Аз ви благодаря, че пожелахте да дойдете сам да обясните от вашата гледна точка проблема
с вашата концесия и с протестите, които текат във вашето село. Аз също ви благодаря. Според мен е редно да се започне, да се работи, ако има проблем, да се извика тук в лаборатория, да замери запрашност, да измери шум, ако има, е основателно. Сега още няма нищо, всичко скача. Няма за какво. Защо не трябва да има никакви притеснения. Аз съм убеден, че е така. Ами, благодаря ви още веднъж, че дойдохте. Лек ден. Отзовахте се на нашата покана. Тук в Лянски е това. В момента, защото имаше случай преди да започне кариерата, аз му казах, Литкове, добре ли, тук е котловината, тук е най-хубавото място, тук е в Айзена на Неврокопска околия, община на Неврокопски район. Еми има места нагоре, по Гърция има, има места в Ляло, има в Лялю, други места, където са по-далечи, където няма да пречат на хората, знаеш кой ми отговори на мене? Или ти там ли, бе? И аз тогава му казвам, Митко, ти ще направиш пачката, ще отидеш в банка, в банка, ще си направиш апартамента, пък хората тук ще умират. Това ли искаш? И всичко, всичко е направено така, че хубаво да се обучва такова, това нещо да са. Иначе предстои предвид така окончателното съдебно решение, държавата предстои да проведе преговори по отношение на сключване на договор. Но пък е важното да се отбележи, че договорът ще породи някакви права, само единствено когато са приключили процедурите за падане на околната среда и закон за биологичното разнообразие. Тоест това решение от вас от миналия петък? Това решение след запознаването с решението на окончателното решение на съда, Върховния административен съд. Това, което направихме, ние попитахме компетентния орган дали това е оценка на медицинското намерение, която назад във времето е била оценка и оценка на казва на се изразува. Все още има някакво статно действие. И то няма, най-вероятно. Трябва ли да се извърши ОВОС? Това трябва да каже компетентния орган. Компетентния орган е Министерството на околната среда и съответната територия. Хората имат ли някакъв шанс да спечелят в тази борба с този инвеститор местен? Това как очаквате, че мога да ви го кажа? Дали могат да спечелят една битка с един частен инвеститор? Ако всичко им за така, което е вършено за да времето, е вършено по правилата, всичко, което предстои да се върши по правилата. В един момент мога вие да прецените какво се случва. За какво настоявате днес и какво очаквате да постигнете днес? Ами очаквам едно съдействие от всички институции, най-вече държавата да помогне на нас, всичките тия жители, защото ще навреди не само на село Ново Ляски, ами ще навреди и на Копривлен, Мусомище, пряко засегнати с карстовия извор, който е топлицата, единственият безплатен плаж, който има тук. И смея да кажа, че и полезен. От там нататъка вие като трезво мислищи хора могат да прецените нормално или ненормално е това, което ще се случи тук. Вие как се казвате? Аз съм Семен Стойков. Вие какво от инициативния комитет? Аз съм един от членовете на инициативния комитет, създаден, който се бори за кариерата. А, така и ти.